Едно интересно видео с една лебедка, която... Един лебед, който носи 5 малки лебедчета и мъжкарчето след нея. Охрана. Браво! Елион. 5-6-14 година. Моето бухче от Берлин за Леон. Я да видя патенцата. Не патенцата, а лебедчетата пак. Лебедчета, балки. Хубавички лебедчета. Я да видя пак, бе. Какво правите тук, бе? 1, 2, 3, 4, 5. Браво. Татенци. Голям лебедчо. Пуска се и вади храничка. Здраво. Душички. Доста яко лебече. 5 лебеда. Браво. Пътока с дългата шика. Как се хващат работи? Интересно. Малките на лов.